Вота на най-голямата легенда в синята история Георги Аспарухов. Ръкавите на сините екипи ще бъдат брандирани именно с името на филма Гунди, легенда за любовта, разписани и от главния герой в този филм Павел Иванов, актьора, който изиграва ролята на Георги Аспарухов. Само няколко седмици ни делят от официалната премиера на този изключително интересен филм, така че и за него ще бъде отделено доста време. Един от любимците на сините фенове, капитана Цунами, пък получава фанелката с номер 100 по случай изиграването вече на 100 мача с синия екип. Бразилеца, който се превърна в любимците през последните години на сините фенове, заслужи тази капитанска лента със своята сърцатост и, разбира се, ролята в този състав на Левски. А само преди няколко минути една от, спокойно може да кажем, големите легенди на Левски, Николай Тодоров, Кайзера, пък получи друга фанелка от своя добър приятел, бивш съотборник и друг участник в големите европейски вечери, Наско Сираков. Фанелка с номер 60 по случай 60-я рожден ден, който Николай Тодоров навърши само преди няколко дни. Само след малко ще видим обаче кадри от това. Преди това поглеждаме към съставите на двата отбора, защото те са доста интересни. Матей Маркович застава на вратата на Левски, Кристиян Димитров, Келин Вандеркап и Кристиян Макун са тримата в защита. Пред тях Алдаир, Джават Елджемили, Цунами, Евертон и Майкон в халфовата линия, а Александър Колев и Мустафа Сангаре, както обикновено, застават. Реално затрудни, обаче ще му бъде на него да бъде чак толкова полезен, колкото, например, Карлос Охиене в тази зона на терена, но ситуацията го изисква. Центриране в наказателното поле. За малко да си отбележи автогол на Пламен Крачунов в тази ситуация. Тук дали не е отсъдена дуспа за Левски по изражението на футболистите на Арда. Точно това може би е решението на главния съдия Владимир Вълков. Ето тук Крачунов максимално затрудни Анатолий Господинов. След това в опит да достигне до топката събори Мустафа Сангаре. Две ситуации последователни, които дойдоха след грешка на Пламен Крачунов. Опитният централен защитник се опита в някаква степен да поправи грешката си, но се получи доста по-тежко. Тук направи каквото можа Крачунов, да пресече подаването за Сангаре. Точно зад гърба му бе централният нападател на сините и ако Крачунов не бе игра с топката, то Сангаре със сигурност щеше да го направи. Просто по такъв начин се отклони топката, че да попадне в очертанията на вратата. А при отбитата топка Крачунов събори Сангаре. Очакваме, разбира се, и този път ВАР да реагира, дали да потвърди или пък да отмени решението на Владимир Вълков. Иначе Александър Колев си заложи топката и най-вероятно той ще бъде изпълнител на тази дуспа. Между другото, първи наказателен удар за Левски от началото на сезона. Но доста дълго чакаха в сините фенове дуспа в своя полза. Едва ли обаче са възразявали, че няма такива положения, ако отбора им вкарва попадения в противниковата врата и печели своите мачове. Все пак в 12-та минута изглежда, че ВАР потвърди решението на Владимир Вълков и Левски ще получи дуспа, която Александър Колев ще изпълни. В няколко двобоя сините имаха претенции за наказателен удар. Сега обаче той е отсъден. Александър Колев, удар към вратата, 1-0 за Левски в 12-та минута. Алекс Колев отново се разписва с синята фанелка и продължава на своята традиция. Пети гол вече за него от началото на сезона. Вкара той срещу ЦСКА 1948. Преди това изигра няколко двобоя, в които не успя да се разпише. 2 гола на Крумовград, попадение и срещу Локомотив София. Още веднъж изпълнението на Александър Колев с левия крак. Много точно изпълнение, премерено и като сила. Защото ако не бе пратил топката толкова... Тонислав Йорданов
Много добре видя Станислав Иванов. Възможност за Арда. Ще бъде ли топката във вратата на Левски? Да, Станислав Иванов бележи за 1-1. Не се радва синия юноша. Няма и засада, поне към момента, да е маркирана в 39-та минута. Станислав Иванов бележи във вратата на родния си клуб. Стана въпрос преди няколко минути, че Левски може да понесе проблем с това, че изпуска Станислав Иванов. По-скоро тук ми се струва, че попадението е чисто. Разбира се, очакваме потвърждение от ВАР арбитрите. Тонислав Йорданов с много хубаво извеждащо подаване. Хваната бе защитата на Левски отново неподготвена. И въпреки намесата на Матей Мани с овладяването на топката и я подари във владение на Левски. Мустафа Сангаре срещу него. Феликс Ебоа тръгва сам Сангаре. Подаването е за Алекс Колев. Отново обаче деветката на сините не успява да достигне до подаването. Остава Евертон изпълнител на този корнер. Попита Марин Петков дали той трябва да се отправи към флагчето за изпълнение на ъглов удар. Получи обаче указания от Станислав Генчев и Живко Миланов, че трябва да остави на Евертон бала и в близост до него Майкон. То гледаме към единоборството между Емил Виячки и Алекс Колев, тъй като двамата са много активни. Нищо чудно някой от тях да получи жълт картон. Центрирането на Майкон. Удар с глава от попадение с задна ножица. Превъзходно изпълнение на Кристиан Макун, който се възползва от асистенцията на Алекс Колев. Невероятен гол във вратата на Арда в 73-та минута. Още едно заучено изпълнение. Още една стандартна ситуация, която води до гол във вратата на противника, след като Левски показа невероятна ефективност при подобни ситуации. Още веднъж продължена топка от страна на Алекс Колев. Пратя точно там, където бе Кристиан Макун и венецуелеца, след като дебютира срещу ЦСКА 1948. Изигра първия си матч като титуляр срещу Славия. Сега при третия си двубой с синята фанелка вкарва и първия си гол. Завидно майсторство от защитника, който с много акробатично изпълнение успя да отбележи. Да, може би не се получи най-добрия удар с глава на Алекс Колев. Той обаче направи възможно най-добрата асистенция за Кристиан Макун.